Вземете 3% отстъпка от RDS.BG с промокод PROMO3. Ако търсите видеокарта, която да ви осигури ненадминато представяне, висока ефективност и зашеметяваща графика, ASRock Radeon RX 7900 XT 20 GB е решението за вас. Тя е част от Radeon RX 7000 сериите, първите в света геймърски графични процесори, базирани на революционната AMD RDNA 3-чиплет технология. Създадена за ентусиасти и професионалисти, тази видеокарта ви позволява да се потопите в игрите с 4K резолюция и дори да достигнете 8K с изключителна детайлност и плавност. Благодарение на високите тактови честоти, 20 ГБ GDDR6 памет и второ поколение Infinity Cache, можете да очаквате бързи кадри, минимални забавяния и невероятна респонзивност. RX 7900 XT е проектирана да зададе нов стандарт в гейминг производителността, осигурявайки висок FPS и плавен геймплей дори при най-взискателните игри. Благодарение на RDNA 3 архитектурата, видеокартата разполага с подобрени изчислителни единици и по-бързи честоти, което води до значителен ръст в производителността спрямо предишните поколения. Допълнително, с 20 ГБ GDDR6 памет и 256 бита шина, RX 7900 EX предоставя свръхбърза обработка на текстури, което я прави идеална не само за гейминг, но и за тежки графични задачи като 3D моделиране, видеообработка и рендеринг. AMD Radeon's Display Engine и поддръжката на DisplayPort 2.1 осигуряват изключителна цветова точност с до 68 милиарда цвята и честота на опресняване до 165 Hz в 8 кг визуели резолюция. Благодарение на AMD Fidelity Fixed TM, Super Resolution и Radeon TM Super Resolution, RX 7900X предоставя усъвършенствани методи за upscaling, които подобряват качеството на изображението, без да жертвате производителност. Това означава по-гладки анимации, по-реалистични сенки и по-ярки цветове във всяка игра.